1936 година учителят от Бяла черква Бачо Киро събрал чета от 100 младежи под командата на поп Харитон, сформирали по-голяма група, която 9 дни се сражавала с турска войска в Дряновския манастир. След поражението им манастирът бил опожарен, Бачо Киро оцелял, но бил предаден, осъден и обесен. За потомците на четниците и паметта в Бяла черква следва репортаж на Евелина Белчева и Стилян Антонов. Моя прадядо е четник, да, в Дряновския манастир. Там е убит. Сутрин в 8 часа и вечер в 5 бие камбаната 33 пъти, Христовата възраст. Това е всеки Божи ден, 8 години вече. Един път не закъснях и всяка сутрин, когато Радио София казва часа, аз започвам да бия. Село с 1000 жители и всяка къща дала четник, а някои фамилии пратили всичките си синове. От 5 брата Марчеви най-голям бил Атанас на 26, а най-младият Радко едва навършил 15. В Дряновския манастир загинали 2 от ергените, а женените брати оцелели и трябвало да се крият от турците. Днес Марио Марчев показва мазата, в която близките зазидали четниците и 2 седмици им пускали храна през дупка в тавана. Поколенията трябва да знаят как е имало мъки, тормоз, работа, трябва да го знаят и нещо. Не може с пръстени ръце да ти дойде от Господ. Тук в тази махла, тя е почти всеки дом е четнически. Играехме си на стражари опаши, на четници си играехме, обичахме се даже някой път така с калпачета. Аз съм в къщата, в която са живяли възрожденците и винаги с умиление сме се спомняли, когато стане въпрос на 11 май, тук винаги е имало цвинци на плочата, винаги се е говорило как е станал дядо ми на 6 месеца без баща. 2010 година, на Димитров ден, деня на Бяла черква, създадохме клуб Традиция и от тогава, 3 години вече, започва честването на априлската епопея в Северна България, малко популярна. Не всичко се е развило в панагирище. Възстановките ги правим сами, купуваме си патрони от киноцентъра, пушки си плащаме наем. Би трябвало да се поддържа патриотичното минало на българския народ. Има 2 сина, големия се казва Йордан Петров Занев, също продължава. Той има син Петър Йорданов Занев, значи породословието продължава. За потомците на четниците от Бяла черква патриотизмът е в това да разкажеш на децата си, че свободата не е даденост. Все някой трябва да плати цената. А това преди 136 години са сторили точно техните деди. И да дължи ли, няма да ти стане.